ако ще идваш на моя концерт този петък, задължително гледай това видео до края, окей? Всички, които имат закупен VIP Бести билет, ще ви очакваме в 11 часа сутринта в Joy Station, Студентски град. Бести събитието ще продължи до 1:30 на обяд, след което ще бъдете помолени да напуснете Joy Station и да се върнете в 5:30 за концерта. Пазете си гривните и пасовете абсолютно задължително. В 5:30 можеш да влезнеш само единствено ако имаш гривна или Бести билет. А ако имаш нормален билет, ще те очакваме с радост в 6. Според българските закони, ако си под 14 години, можеш да влезеш на събитието само единствено с твой родител, с твой легален настойник или с който и да е възрастен, но с декларация. Ако идвате с който и да е, който не е вашия легален родител или легален настойник, ви трябва подписана предварително декларация. И последно, но не по важност, ако ще идваш на концерта ми, абсолютно задължително трябва да знаеш моите песни. Няма да се разбереме ти да дойдеш и да не знаеш една песен, мила. Отваряш YouTube,